Дентално студио Доктор Димитрови е с утвърден имидж в град Русе и областта. Отличава се с висок професионализъм, с квалификация на докторите, съвременна и скъпоструваща апаратура, модерно обзавеждане, индивидуален подход и лично отношение към всеки пациент. В дентално студио Доктор Димитрови се прилагат профилактични и диагностични процедури, хирургия и имплантология, лечение под микроскоп на каналите на зъбите, протезиране, пародонтология, лечение на зъбното изтриване. Дентално студио Доктор Димитрови е семейна клиника, фирма и е създадена през 2003 година от съпруга ми доктор Емил Димитров и мен. През 2007 година към нас се присъедини и дъщеря ни доктор Малина Димитрова и в този вид, на това място, нещо като сбъдване на мечтите ни в професионалната сфера, е от 4 години, от 2008. Винаги в професионален аспект сме се стремяли да дадем най-доброто и от себе си, и от това, което съществува на пазара, защото смятаме, че българите, независимо от ситуацията около нас, заслужават да имат достъп до добра зъболекарска помощ, дори и до луксозна зъболекарска помощ. В такъв смисъл сме се старали да се обучаваме лично при най-добрите в бранша в световен аспект, така че да можем да предоставим за нашите пациенти наистина най-доброто. И като техника, и като начин на работа, и дори като отношение. По тази причина бих казала, че се възприемаме като бутикова клиника. Към всеки пациент имаме индивидуално отношение, заделя му се толкова време, колкото е необходимо, за да му се свърши работа, но нещата се планират предварително. Първо правим първоначални прегледи с фотографски снимки, за да можем след това да обясним на пациента какво ние виждаме в неговата уста, да може той да го види на компютъра, за да можем да защитим това, което му предлагаме. Правим му финансов план, колко би му струвало и как бихме го разпределили във времето, за да може той да вземе решение. Според нас пациентът е отговорен за лечението си почти колкото и доктора, но за да бъде отговорен, трябва да бъде запознат. В нашето студио обхващаме всички сфери на денталната медицина. Аз се занимавам с пародонтология, т.е. почистване на зъбен камък, лечение на пародонтит, както и пластични операции на венците. Хирургията също е в моята специалност, операции, вадене на зъби, поставяне на импланти, както и ортодонтско лечение, което включва изправяне на кривите зъби и лечение на неправилната захапка. Доктор Емил Димитров се занимава с лечение на канали, което направено под микроскоп е доста по-предсказуемо, отколкото старите методи на лечение. Хирургичният микроскоп ЦАЙС, който въведохме, първоначално с идеята да го използваме, когато се работи на микроскопични пространства, т.е. каналите в корените на зъбите, където първоначално, така сме обучавани, се работи на тактилен усет и на реакцията на пациента. Сега вече всичко се вижда от край до край в канала. Това е като един тунел. Понякога изглежда безкраен, понякога се вижда края му. Но все повече навлезе в ежедневната ни работа и в момента почти всичко се работи с този микроскоп, за да могат да бъдат резултатите по-предсказуеми. Човек не може да направи нещо, което не вижда добре. Във всеки кабинет има рентгенова уредба, като сензора, чрез който снимката се предава на компютъра, е с Bluetooth връзка с самите компютри и във всеки един момент доктора може да проконтролира своята работа.
с рентгеновия апарат или пък да направи диагностична снимка на пациента. В хирургичния кабинет има ултразвуков апарат за хирургични манипулации и хирургичен лазер, с който много добре и безболезнено и безкръвно се борави в меките тъкани. То при нас не боли. Пациентите почти всичко се работи под упойка, те са спокойни, легнали се, не стават да плюят в плювалника и понякога става монотонно и скучно. Предлагаме видеоочила. Имаме в всеки кабинет видеорекордер и избират си филми предварително, когато ще бъде дълга процедурата, така че да могат и те да се забавляват, докато ги лекуваме. В нашото студио всеки пациент, който дойде за първоначален преглед и след това бъде планувано лечение при него, задължително се започва с основно почистване на зъбния камък и меките налепи от всички зъби. Както и на това първо почистване за пациента при нас, аз давам подробни обяснения как да бъдат почиствани зъбите вкъщи, за да може пациента сам да си поддържа зъбите чисти и без зъбен камък, както и давам насоки за правилните хигиенни средства, които да бъдат използвани. Какъв вид четка да се използва, вода за уста, паста за зъби, конци, междузъбни четчици и така нататък. Голяма част от пациентите смятат, че почистването е естетична процедура, която по някакъв начин, като премахнем кафявите налепи, ще избели зъбите ще изглеждат по-чисти, по-бели и така нататък. Почистването на зъбите не е само естетична процедура, напротив, тя има и голяма лечебна стойност. Защото с премахването на зъбния камък и на плаката всъщност се отстранява голяма част от бактериите в устата, което води до намаляване на възпалението на венците, оттам до профилактика на пародонтални заболявания, които се изразяват в оголване на зъбите, разклащане и така нататък. Кривите зъби обикновено притесняват пациентите повече в естетичен план. Но, за съжаление, те не са само и чисто естетичен проблем. Някои пациенти казват, аз имам едно криво зъбче, на мен това ми е чара. Да, обаче кривите зъби и неправилната захапка могат да доведат първо до пародонтални проблеми, защото скупчените зъби водят до много голяма трудност при почистване на зъбите, което съответно определя натрупване на зъбен камък, задържане на плака, възпаление на венците, оттам възпаление на костта, пародонтит и така нататък. Освен това, неправилната захапка може да доведе до неправилно изтриване на зъбите, т.е. до абразия, което е болестта на 21 век, както и до напрежение в долно-челюстната става, в мускулатурата и така нататък. Така че, даже много често пациентите имат прави зъби, но захапката им е неправилна и поради тази причина е хубаво да се проведе ортодонтско лечение с брекети, за да може да се направи една профилактика за в бъдеще на изтриване на зъби, на пародонтални проблеми и така нататък. Имплантологията доста се разви през последните години и дава в интерес на истината доста висока успеваемост на възстановяванията с импланти, това всъщност е най-съвременният метод за възстановяване на липсващи зъби. Поставянето на имплант позволява възстановяване на липсващ зъб, без изобщо да бъдат докосвани съседните зъби. Благодарение на напредъка в имплантологията вече се постига успеваемост 94-96% при имплантологичното лечение. С използването на имплантологични шийни водачи имплантите се поставят на най-правилното за тях място, което улеснява бъдещото протетично възстановяване и позволява възможно най-благоприятно натоварване след това на имплантите в дъвкателния процес. Това, което е важно за нас, смятам и за пациентите, е нашия цялостен подход към тяхната уста. Почти нямаме пациенти, на които да лекуваме само един зъб. Често идват такива, паднала пломба или нещо, което те са забелязали. Винаги снимаме цялата уста, показваме всички проблеми, защото много често, за да пада тази пломба или да се отлепя тази коронка, причината е в някой друг зъб от другата страна, най-отзад. Но пациента няма как да знае това. Така че ние тук се стремим да правим цялостна рехабилитация на цялата уста, а не само решаване на парче на единични случаи. Защото много често, така вместо да помогнем, влошаваме ситуацията.
в далечен план. Докоснете се до високите стандарти и професионализъм в дентално студио Доктор Димитрови, град Русе.